Bitcoin Startup Moon ще свържи Lightning Network с всички Visa e-commerce мърчанти. Може да заплащиш за, нали, някой онлайн артикул с Lightning. Така. Значи, The Moon Browser Extension. Това е добавка за Chrome ти, която си инсталираш. Ще добави възможност на потребителите да заплащат с Visa Prepaid карта, използвайки Bitcoin Lightning Network. Където знаем, върху Bitcoin Lightning Network, и така стават транзакциите на момента и са безплатни. И какво става? Този браузър екстеншън създава за теб една виртуална дебитна карта. Слежда ли се, като се поръчате от Binance дебитна карта, как те създават дебитна карта на момента, дигитална, виртуална, която може да въведете кода някъде и да използвате на момента, и след което чакате физическата такова да дойде. Ето, между другото, аз още, моята стои тук на това, все още стои на листа хартия, не съм на доставката, не съм на такова, не съм я изкарал, ето я. И съответно мисълта ми беше, че каква беше мисълта? Че дигитални такива карти на момента могат да създават, никакъв проблем не е. Идеята, то ти създава дигитална карта и ти правиш Lightning разплащане до нея на стойността на това, което ти трябва да заплатиш някъде, и след което дебитната карта плаща на мърчанта в долари. Не знам дали го обясних добре и дали го разбрахте, но идеята е следната. Вие имате Lightning Network Wallet, в който примерно сте заредили един биткоин. Искате да заплатите нещо онлайн. Примерно си поръчате храна от Happy. И това, което правите, е следното. Happy, мисля, че е крайно време да ме спонсорирате заради всичката реклама, която ви правя, въпреки че за първи път да споменавам. Да. От Happy ти правят invoice и ти казват, сега дължиш примерно 20 лева. И ви казвате, сега аз ще платя с тази дебитна карта, която била генерирана от браузър екстеншена. И дебитна карта обаче има 0 баланс. И вие правите Lightning Network разплащане от вашия биткоин wallet до дебитната карта, до нейния wallet, за точно стойността на това нещо, което в момента на теб ти се иска да заплатиш, което е точно 20 лева. На момент стават нещата, заплаща се, и вие сте си изхабили от биткоина не целия да го продадете за долари, ами само нужното количество, за да може да си платите с дебитната карта. Да, така ще работи това нещо. И тук показват пример. Имаме тук Walmart. И човека показва Sending to, Paying with, MasterCard, не знам си какво. И е тук Checkout, ето е виртуалната дебитна карта. Избира какво ще плати. Каза с биткоин ще платя. Цъка Continue. Тъка там чекбокса Understand, не знам си какво. Agree to these terms and conditions. Pay. Получава QR кода, който трябва да го плати с Lightning Network. И ето го. A1BC, бла-бла-бла-бла. Имаш 2 минути през които трябва да го платиш това нещо. И ето, заради се карта с 1996. И след което той заплаща. И така, the future is now. Бързи и ефтини транзакции. И тази компания също така ще интегрира такова разплащане чрез Coinbase. Като техните потребители ще могат да плащат за техните тези карти директно от техния Coinbase аккаунт, on-chain. С други думи, без даже да има нужда да създавате отделен Lightning Network портфел и така нататък, директно през Coinbase, директно. Ако имате аккаунт в Coinbase, може да плащате и така онлайн с дебитната карта. What the fuck? The future is now. Безплатни, ефтини транзакции с биткоин. Нет, нали знаете, ма той умрял, ма, биткоинът бавен, транзакциите са скъпи, той е правен 16 век и така нататък. Бе, чакай, би, пич, успокой се. Тека е създаден, просто не знаеш как да го ползваш. Да, Lightning Network е на колко? На 2 години вече. Да, работихме с Visa, техния финтек екип, за да може да създадем такова... да интегрират, нали, такова, тяхната платформа с Moon, така. Нали, повечето
магазини не приемат биткоин разплащания, но да изпращаме, нали, транзакции през Visa нетворка в момента е най-добрия workaround, най-добрия вариант, защото, нали, идеята е, че един ден, когато магазините приемат наистина сатоща, наистина искат, те не искат чрез Visa, чрез Lightning Network да минем през Visa и след това те да получат долари, левчета или евро, ами това, което те искат е сатошита да получат, биткоин да получат, вече Visa няма да има нужда от тях. И директно просто с Lightning Network ще изпращаме от моя Lightning Network или от моя Coinbase аккаунт до техния Lightning Network или до техния Coinbase аккаунт. Lightning Network Wallet. Visa ще провайдва и ми е дала достъп до техния Visa Network, World Class Expertise, други думи, техните супер-дупер пичове техници, които много ги чаткат нещата, и най-добрите финансови партньори, за да дадат възможност на Moon Bitcoin Payment Solution да бъде, нали, добавено към маркета, нали, да може да се използва. И съответно мислям беше следната. Това нещо не сеща, че не е станало вчера, не е станало и последната седмица. Те на това нещо са работили от месеци. И се сещам, когато обявиха Visa, че хората, които имат Visa карта, ще могат да разплащат навсякъде онлайн. Го коментирахме това, че ако те го обявяват днес, това означава, че те са го решили, че това нещо ще го направят още при 6-8 месеца поне. И последните 3-6 месеца поне работят върху това, правят proof of work, правят proof of concept, правят и така нататък, за да са сигурни, че това нещо е реално, че това нещо ще работи и така нататък, нали? И след което вече го обявяват. Та това ми е мисълта, че Visa не са спали, работили са здраво и тази година, 2021 година, ще можем да си използваме биткоините навсякъде по света. Ужасно excited съм, невероятно е това, невероятни обидни с това. Като да, ще минаваме през Visa нетворка, но има ли значение? Има ли значение? Предположение, че е такова, предположение, че няма да има нужда да се продаваме биткоините, да ги кешаутваме, да ги държим вид на долари, ами ще можем да се държим просто биткоин и да си купим разплащане на всяка. Естествено, Visa ще обира такси, нали се сещате, заради това го правят това нещо, да обира такси, но таксите отиват за мърчента. Евентуално, в бъдеще, когато мърчентите започват да използват Lightning Network и да използват наистина биткоин да искат да държат, тогава вече ще си спестят 30% такси или колкото е върху от Visa.